преди да дойдете тук в България, на колко години си бил, като сте дошли в България? На колко години беше или не помниш ти? Малък. Малък? На 7-8 години. 7-8 години. Да. Кое беше твоето село там в Костурско? Как се казваш? Бобище. Бобище? Да. То там близо до Загоричен има и други села, ама ти няма да ги помниш. До Загоричен е, на половин час от Загоричен е нашето село. Вашето село. И тогава то гръцко беше, нали? Гръцко. Гръцко. А ти коя година дойде тук горе-долу? Еми, коя година? 33-та година. 33-та година. С татко, с майка, с... Или... Еми, аз с татко ми почина, нямаше. Нямаш. Сирак беше, така ли? Сирак. Майка ми. Ти братя, сестри имаш ли? В тях ли дойде ли? Еми, имах брат и сестра има. Тя с тука? И гърците, помниш ли, как се отнасяха с вас, гърците? Или... Не много добре. Не много добре. Не много добре. Те накараха да не говорим български. Аз съм ял бой в училище. В училище? В гръцкото училище? В гръцкото училище. От учителя реш, за това, че говоря български. Гръцки. И решихте и тръгнахте към България? Еми, след като почина баща ми, майка ми, баща и майка и тука. А, те са били установили тука? Те се бяха от Царега до тука. И не се покрили. И какво помниш от твоето родно село сега? Къщата сигурно помниш, двора? Помня всичко. Всичко. Да. Какво те интересува? Какво се спомниш? От там. Освен, че са били гърците. Но какво да се спомня? Спомням си училищата, спомням си... Игрите там, И роднини останаха ли ти там, роднини? Други? Роднини? Не. Не, всички са изселиха. Стегиха се други, на сам... Ами, Гошо ме е разправил, че едно време сте се срещали с роднини, които са били там по Австралия, по Канада. Имаше ли такова нещо по-късно? Не. Някакви събирания. Гоше, помниш ли? В... Ти си ми казал, че се събира. Да, идваха се на гости, завиждаха, идваха роднини. Не ти ли се иска пак да отидеш да го видиш на това място? Родното. Би иска ми се, що да не ми се иска. Това е родно място. И съм привързан аз на тази. Минаха години, свърши. Свърши. Кои неща са? Моите са от Източна Тракия, нашите не са от Македония. А. Нашите са от тук, от Лозенградско, от Одринско. А, да, ние сме тракийци. Да. Ама, защото знам, че има много македонци тук в Бургас, викам, чакай да дойда да те питам, да. Как е, що е положението, защото ти явно 20 и кой си, 26-ти набор ли си? 26-ти набор. Аз тук в... интернет съм пускал филмчета, мога после да ти покажа. Ако искаш за хора, дето живеят сега в твоя роден град, там, до Лерин, до Костур, в селата, мога да ти покажа. Ако искаш, ако не искаш, няма проблем. Много интересно. Може, ама дали ще помня някой, дали ще... Не. Те, просто да ги видиш как говорят, че се спомниш как са говорили твоите хора. Може. Добре.